И здравейте, хора! Това е вече трето видео, поредно как играем Standoff. Следващото видео трябва да е някое друго. Да, на някаква друга игра, може и на TikTok. Може и Fortnite аз да кача. Ще видим. Ще оставя в описанието линк за профилите на другите. Да. И ние. Ще сме пуснал, ама ние не знаехме как сега научихме и ще пускаме и на другите. Във второто видео на Standoff може да видите и да отидете в каналите и да се абонирате. Много малко гледания събраха в вторите видеа. Първите видеа. Хубаво. Аз съм 26 със смърт. Аз имам 28-29. Аз съм. 20. Около 20 нещо. Той има. Аз имам около 2-3. А във второто имам Аз съм 3 терорист. или 4. Чакай, спамя, Есма няма да има място за тебе. Аз отивам. Вие двамата ще се. Ще се? Да. Няма да говоря. Аз минавам. Есмер минава и от терорист. Можеш от контртерорист да ме. Ай, аз вирам от терорист! Така ще игра с това, което ме е дал за сега. Warm up, get ready и пау. И пау. Взимаме ето това. Чуете някакви шумоления, чукания, да знаете, че има ремонт. Да. Да? Брах не бе! Мале, на тя има някакви доста хвали. Биха ме от някъде. Да, бе, зад мене, да. Има някаква смееща се котка. Аз един кил не мога да направям, бе. Филипс, да. Браво, Филипс. Филипс, браво е. Оле, тия са много добри. Какво? От тях. Опа. На мен ми идват само някакви картофки, бе. На мен ми идва са един сакъра и само каска ми. Аз! Не си друг. Ето бе, аз съм убил Есмер. Ето даде. Сега, обаче, Да, пак каска ти преди. Има и една котка, където се усмихва там, смее са. Купиха го нашия. Време е да взема и аз. Ето е този. Ей, ще ме накарат. Знаеш ко, взимам си есва дебелото. Не можах. Не Ще взема всичките ще ви наспадат. Къде? Ще му бодай. Кой ще ти бе? И аз съм си Ако те цепнем в главата, какво ли ще стане? Ако те цепнем в главата? Ма не можеш. Това е проблем. Але бе! Някой... Есмер, Това ще ми седи в Есмер, къде си? Няма така. Няма да се правиш тук. Уби ми. Съдружника, Марта! Аз съм ви наспална. Давай. Някой крадеца на кил, да ме откра на кил. Ей, има тук някаква рода. Някой ме наспали, са кръд 12. Кръд 12, yes. Yes. Где е за коста? Ето и тук застане. Знае се, че има някой, дали ще го убият? Не! Ай, как говори, бай. Дали ще го убият? Не. Все едно се радват, да го казвам. Водят не! Они. Няма да се разберем. Ей, тая котка е изсъхнала! Убих един. Дълго такова. Да. Аз Убивай. лидера. Есмер? Аз съм лидера. Аз тук съм лидера. Аз съм Не ми става малко FPS. С около 20. Каскате! Сега ще видиш сега. Мали! Аз взех много килове да правя. Ще направиш. Тук много килчета. Ще направиш. Къде си, бе? Няма. Страхливец. Страхливец тя. Колко пъти те убих тази? Първи.
Батка си ти, бе. Ей! Ще да те убия с Desert Eagle! Ще да те убия с Desert Eagle! Каква каска ти набих сам? Ще ме набиеш ти каска. Набих ти? Нямам и с Desert Eagle. Че добре? Добре. Ще не спаме на бързо с твоя дизел, че го взема ти. Нямам и с Desert Eagle. Кръка някой ми цепна. И от двете страни ми идват жени. Аз гледам там на вратичката, то ми идва. Мали, смер, сега те причука глава. Браво, Бендер! Скочи още един път ще. Ей, трепаха ме. Сега не. Къде си, брат? Петима. Аз тук ги пратих към тебе да вървят. Да съм писал в коментар. Да. Да. Тук има някаква Украиния, каква е? Тук украинеците има, бе. Тук това стандов 2, бе, ей. Абе, Война правиме, война. Украина срещу Русия. Мале, си 7 FPS ми върви. Я съм русняк. Аре, бе, победихме. Ще направим още една игра. Ще направим още една игра на Team Deathmatch. Няма. Уай, yes! 260, добре, доволен съм. Аз не съм. Дали го спечелихте с ползите, че... А само аз нещо? Нашите не получиха. Да, те са играли вече на това, затова. Дайте тренинг outside. Да, левкаме, защото на мен аз сега имам кутийка. Аз преди да заснема отворих 2 кутии. Трябваше да снимаш как ги И отваря. сега ще ми се пане Аркейн. Вече ти. Или Legendary. Няма да стане. Стандов винаги искаш. Legendary, Аркейн. Аркейн най-малко. И от едната кутия ми се падна е това. А от другата... Най-малко 350 е такова. Какъв да си взема? Хамелеон, Ама аз го Revenge, продадох. Empire, Fable? Какво ти искаш, хора? Вижте. Кажи! Това кутия да си взема. 9 каквото искаш, бе. 1, Какво 2, 3, 4, 5, Избирай. 6, 7, Онче, 8, онче. 9. Empire, айде. Добре. Купувам си един Empire. Арендер. Аре, Ти се пани ето и това. ще ме псирам аз. де. Бе, дай, ето ще, бар. Много зле. Карма! Аз имам 2 от тея. И колко графици има, ми спречета, май. Я да видя, може ли да красна нещо с тея? Я? Машина. 10 крап! И се гледай, какво ще му се падне. Гледай. Тинг-тунг. Си даде си ги всичките. И да прави нищо. Вместо спечелиш по 0,03 коин си ги слагал. 10 по 0,03. Крейт from us. 0, и колко идва? А това е? 0,4. И 30 ли идва? Не идва. Не са потреба, те са по едно. 0, Да, ма като ги продадеш 0,1 и ти дава едно. Франси. 0,10 коинс, какво искаш? Team Deathmatch ще Аз играем. са коинс, го. Team Deathmatch ще играем. Да знаете. Team Deathmatch пак ще ги Да направим. хваля. Що лифнахме тук? Хармален. Е да се отворя кутийката. Да ми се падне най-голото нещо. И му се падна. Да не казвам какво. Бай, загубихте. Има имам приятел, той май няма. Можеш да качва и от Дязъм. Абдулах. И той играе. Приятел ти купи. Абдулах се казва. Той не живее тук. Къде? А, в Гоци делче? В Гоци дел. Yes. А ти откъде си? Кажи. Вика, ще знаеш. В планината на гномовете там. Аз съм в планината на родопите. От кое? От терористи. Няма място. Аз съм контра. Аз съм контра. Няма място. Не! Левка я сме. Не! Няма бе! Пак ще спечелите. Той не ти, ако не мога, ще не Ти ще спечеля, гледай се. И какво?
Няма да вземеш, не това. Ние двамата ще вземем. И аз ще загубя и бива. Виж, как аз... Аз взех вече спин. Кървят ми пръстя, дъпнах си кожичката. Ма боли? Откъде? Да не си се дъпа аз. Да те направим. Чекай да си играем. Това бъде повече от другите. Жена ли ми каза, разбира се? Не съм ти казал жена. Дебе. Асмир! Сега ще видиш. Излезе, Есма, излезе. Ето, побеждават. Аз ти Есма, излезе. Ендер, казах ти, че побеждават. Опа! Каска на... Опа! Не! Опа! За малко каска да ми наде. Не, левка не ме интересува. Що? Стига толка, чало. Не ти левкай, бе. Ма болят ма яко пръсти, бе. Абе, я не ми се прави, сега тук ще загуби и се оправдава. Не дай се спъртаме веднага. Боли, не че 9 на 9 сме, бе, 10 на 9 сме, бием ги. Ма болят ма пръсти. Изпълно. И съхне, това прави. Някой има по твоето екрана. Кой? Два же отбор, къде да знам? Кой? Аз ето и така правя. Така ли? Така. Добре, че така прави. Винаги е така. Конска бача. Браво. Пошъл на ум. Гледай, бе! Пустава, бе! Есмер, хакер, не мога да оцелям! Давай, каска. Как не мога да ме оцелиш, бе? Ти Ти си хакер. Шипка в шибания отбор! Това е наш. Патрони! Там измря. Как то убих? Кой чука? Уха, на един от... Карамбит! Да. Карамбит, Спаниш не е там седи. Special key. Си си стюпих ръката. Есмер. Шатофона. Червени бутилки. Рапара с... Есмер, по-силен от тебе. Я бе, я ти от тук. Гледай. Пале ме уби, бе! Пале, не си ти, бе. Защото играй от таблет. Какво искаш? Таблета джията. Полчо. Той не го видях. Аз и той тук се крием зад кошовете. Спамер! Витикето, гледай, гледай. И тук има един съвсем М4. Това сега не го видях. Това не Също го видях. именно обисен 4. Али, моя беше М16. Яули. Обича патос. Аз обича патос. Това е смен. И 4 поне. Това е смен. Есмер. Не смея като бас. Есмер. Това ми не се. Ей, карамани. Това бе ми не. Искаш да те обимле. Сироп. Сиропа. Стига гледай, бе. Сиропа Но я на спасим. Хели. Каска му удри, бе. Моли. Савие мацето. Оп, де си? Ей! Гибарди. Какво стана те да ни изрязаха някакъв кабел с интернет? Ниче. Моят интернет не пада. Гледай, бе! Моли. Гледай го пак. По-кой му опие? Есма! Водим ги? Добре, че ми каза.
Гледай паци. Много сме зле. Уби ме! Аз стигам. Давайте падай, ще играем пак една игра. Човек. Вие като... Добре. Ма пич, дълго видео става. След видеото може. След видеото да. Беда. Аре, мачка ти го пъти. Я вижте кой е пред мен. Аз съм на чат хард, хане. Аз съм на трето слабак. Опа, опа, опа. Дигнахме 300. На батлето пасне. Виктори. Тендерзе. Айде ми даде уелплей, пък бях на трето място. Да, бе, уелплей. И ай, чао хора, ще трябва да спираме видеото. Ай, чао. И чао, ще сложа Аз затворя. описанието. Описанието.